Sesim mleko dva. Абе, цял сладка млека. Вид метки. Тега се главиш, бе. Дереце. Май, да, по-скоро погасица. Ама. Кажи, нема. Кой е по-бърз? Нема, Така това се скри бялото. Нема. Нема, толкова. Ти се злове. Готово, няма вике. Чек сега се качвам на вижте. Гризна. Не. Лек ще ти гризнете. Нема вике, нема. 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 Я и тук нема. Айде са. Айде. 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 Неки малко имам, то нека риба. Сега да дам малко шумничка. Друга Джулиана. На, пъти. Айде. После десерт има. Вот ни дадехте в половината, какво ми някакъв са. Да, сме. После гледате сада. Она сега е сних. Тук, нема. Ей, жито ли да? Нас не съм. Не, още не. Има. Трудно там.